Предаването на Ръба продължава с интервю на редакторът Апостол Апостолов с професор Нина Дюлгерова от Съюза на учените. Темата на техният разговор е Украйна, нов кабинет и предизборна кампания. В рубриката Без граници ще видите също така интервю на нашият колега Денис Ахмедов, което той направи с Янка Такева от учителският синдикат към КНСБ. Разбира се, с тези теми ще бъдат включени в рубриката На ръба и в рубриката Без граници. Останете с тях. През последните няколко месеца обществено-политическото внимание на световната общественост е фокусирано върху протестите в украинската столица Киев. Ще стане ли бившата Съветска република асоцииран член на Европейския съюз? Или ще продължи да гравитира около политиката на Русия? За бъдещето на страната, политиката на Брюксел, Москва, Вашингтон, та дори и София, ще поговорим с професор Нина Дюлгерова от Съюза на учените в България. Това, което се случва в Украйна, на практика е държавен преврат. И си спомням, че преди няколко дни четох едно такова изказване, дочуто от кореспондент на един от електронните сайтове. Чул го от член на организацията Самоотбрана, който е казал: ние трябва да вървим до край, нас могат да ни съдят за опит за преврат, но никой няма да ни осъди за държавен преврат. В момента се осъществи държавен преврат в Украйна. Той беше инспириран отвън. Беше и същевременно част от, бих казала, самозабравил се украински елит начало с Янукович, които бяха убедени, че Москва винаги ще бъде за тях, независимо от това какво те правят в самата Украйна. И започвайки като един протест срещу категоричния отказ на бившия президент Янукович да откаже асоциирането на Украйна в Европейския съюз, този протест се оказа, че година по-рано се започна да се осъществява един сценарий, който беше готов за началото на 2015 година, когато щяха да се проведат редовните президентски избори в тази държава. В резултат на тромавите действия, закъснелите решения, а и понякога отсъствие на решение от страна на президента Янукович, да не забравяме, че Украйна е президентска република с много сериозни правомощия на украинския президент, реално този процес на Майдана, както вече се използва като термин, олицетворяваше събитията в Киев. Този процес не само ескалира, но се изпълни с едно много силно екстремистско съдържание, което изчисти като цяло тези призиви, които бяха съвсем нормални в една държава, такава, в една голяма държава, каквато е Украйна. Реално имаме много националности, много етноси, но същевременно имаме и много желаящи, особено от западна Украйна, които категорично искат да има някакво развитие на процеса за включването или влизането на Украйна в голямото европейско семейство, наречено Европейски съюз. Но проблема е в това, че през последните месеци ние наблюдавахме нещо много опасно. Опасно поради това, че това, което започна като идея, се превърна в... се измести всъщност идеята за евроасоциирането с нещо много по-голямо и много по-сериозно. А именно тоталната смяна на властта. Чуваха се такива призиви, които и преди 10 години по време на Оранжевата революция се чуваха. Същото се чува и в България. Тези призиви и тези лозунги вървят във всички държави, в които наблюдаваме подобна екстремална ситуация. Даже последните са в Босна. И може да се каже, че това е за мен лично един много голям сценарий, който е свързан с дестабилизация на гранични пространства. Гранични пространства на стратегически територии, каквато е Украйна, каквато е България, Турция, Босна,
Това са всъщност територии, които са България е част от Европейския съюз, Украина е част от постсъветското пространство, а Русия и Турция са стратегически партньори на Европейския съюз. И ако разглеждаме в един по-глобален или по-регионален, но в по-големи размери план, случващото се в Украина, аз съм склонна да приема, че това е един сценарий, който в един момент, разбира се, с хиляди оговорки, може да се експолира и да се направи връзка с това, което беше 2009 година, януарската криза, газовата Русия-Украина. И аз го свързвам с конкретни случаи. Ден преди инаугурацията на американския президент Барак Обама на 20 януари 2009 година приключи руско-украинската криза. Всъщност ден преди официалното закриване на Олимпиадата в Сочи, приключи украинската криза. Защото има много въпросителни в това каква е причината последната седмица преди завършването на зимната Олимпиада да ескалира ситуацията в Киев първо. Защо след като в неделя бяха постигнати основни договорености между опозиционните лидери и управляващия елит в Киев, вечерта в неделя срещу понеделник започна едно масово избиване. Една ескалация, която беше неочаквана. И оттам тя ескалира и стигна до това, което в момента наблюдаваме. Непрекъснато се коментира през последните дни и непрекъснато идва информация от Украина за мародерства, за избивания, продължаващи избивания на граждани, за засилваща се русофобия, за това, което днес официално се излезе в публичното пространство, че украински сепаратисти са завзели Межилиса в Крим, без още да отправят някакви конкретни искания. За това, че в Крим, който поне ръководителя на Крим най-адекватно се държеше през последните дни и беше за сътрудничество, а не за конфронтация с Киев, а в един момент срещу Крим започна една целенасочена атака, която беше свързана с много националистически призиви и с една отново определена тенденция за нарастване на напрежението. И това на практика е в разрез с всичко, което слушаме от европейските и американските лидери. А това, което в момента се издига като основен аргумент и бъдещия премиер, който до края на деня ще бъде избран на Арсений Яценюк за премиер на украинското правителство и представители в случая лидера на УДАР Кличко говорят за един определен прозападен курс. Това са за мен лично изказвания на опозиция, която в момента се радва на този комфорт, който бих казал трябва да ги притеснява. Комфорта в политически план, поне във външно-политическото пространство, е свързан с това, че всички ги приемат, всички ги признават. Абсолютно съзнателно не споменавам Русия. И в случая европейските политици и американските представители на администрацията на президента съзнателно си затварят очите за това, че в момента няма правоохранителни органи в страната, че в момента този десен сектор, който в един момент превърна Майдана в бойно поле, и ако непрекъснато се говори за 80 души, които са били жертва на снайперисти и жертва на Бъркут, спецчастите или на правоохранителните органи на Украина, никой не споменава или съзнателно се премълчава, че немалък брой от Бъркут, спецчасти, които са създадени за да също да опазват не толкова обществен ред, а да пазят държавността в една държава, а те бяха пленявани, изтезавани и някои от тях изгарени живи. Никой или почти се премълчава, че голям брой от полицаите, които охраняваха Майдана, също бяха съзнателно избивани
или пък също горени живи. И в един момент отново се връщаме на ситуации, които са в историята поне последната година. Можем да споменем за ситуации подобни в Египет, когато се проведе военен преврат. И тогава Европа или Европейския съюз не защити конституционно избрания президент и мюсюлманските брати. Тогава, когато излязоха на улиците на египетската столица представители или членове на мюсюлманските брати, официално се каза, че са избити около 1000. Но Европейския съюз просто има сметка да си комуникира с военните, отколкото с мюсюлманските брати. А тук имаме поредния двоен стандарт. Двоен стандарт, който е свързан с това, че в момента, за голямо мое съжаление, аз говоря като експерт и като човек, който го боли за една такава държава като Украина, защото и България и Украина имат много общо, да не говорим за доста сериозното българско, доста сериозната българска диаспора, която варира между 200 и 300 хиляди души, които в момента също са поставени на изпитания, както по отношение на езика, защото когато има даден закон, той в една или друга степен, повече или по-малко, се спазва. А закон, свързан с езика, е много сериозно. Сериозно предизвикателство, защото това все пак е един от елементите на обединителните процеси и на консолидацията на една такава много национална нация, каквато е Украина. А в момента в този процес на ванханалия, нали разбирате, когато един закон се отмени, как в такава военна ситуация, защото за мен това е военна ситуация, основното правило е да не се спазват правилата. И аз не случайно започнах с това, че никой не е съден за преврат, но може да бъде осъден за опит за държавен преврат. Има и нещо друго, което като човек живееш в цивилизовано общество, каквото е България като член на Европейския съюз, аз съм силно притеснена от факта, че всъщност това беше битка и борба срещу държавността. Според вас, освен желанието за асоцииране към Европейския съюз, има ли и други важни за хората причини, за да бъдат толкова месеци по площадите в цялата страна? Значи, да уточним нещо, да не говорим за цялата страна. Значи, когато имаше митинги, ако ги коментираме от двустранен план, имам предвид за и против Янукович, защото в един момент така се изчисти като цяло този процес, да, в цялата страна имаше митинги. Но ако коментираме само, че Украина се надигнала срещу Янукович, просто не е сериозно. Не е сериозно. Затова, ако изчистим термина и въпроса, който вие ми задавате, мога да ви кажа, че това, което наблюдаваме, е доста тревожно, защото в момента от 2009 като цяло, мога да го кажа, наблюдавайки процесите в регионален и глобален план, ние реално погледнато имаме действително една много сериозна битка срещу държавността, в която и да е точка на земното кълбо. Второ, има още един тревожен процес. САЩ на практика е един от основните инициатори, които през 21 век работят много упорито за разграждане и за унищожаване на държавността в арабския свят. А също така в момента аз не си правя илюзии, че зад процесите в Украина, в България или в Турция в момента имаме ескалиране пак на този процес с дискредитирането на най-популярния и най-силния политик в Турция Ердоган, което за мен е основание, че явно тези режими са изчерпали възможността да бъдат проводници на американско влияние и затова трябва да се направи всичко възможно те да бъдат подменени. В момента в Украина на практика идва на власт идва малцинството на Украина. Малцинство, обяснявам веднага какво имам предвид. Имам предвид това, че в момента екстремистски елемент от Западна Украина завзима властта. За мен е тревожен този факт, че в силовите структури на властта, поне от няколко дни насам, излиза информация, че се водят активни преговори и между десния сектор. Тези екстремисти, които участвах и за мен лично са точно толкова виновни, колкото правоохранителните органи, за тези жертви, които се дадоха през тези 3 месеца, но факт е, че те ще влязат в силовите органи на властта
което означава, че те всъщност това, което правеха преди, срещу държавността, защото правоохранителните органи в лицето на милицията, мисля, че още продължава да е този термин, или на спецчастите Беркут, те олицетворяват държавността. Няма друго. В момента правоохранителните органи отсъстват. Голяма част от тях са преминали на страната на, в случая говорим за победители. Другата част се скрили, Беркут е разпуснат. Но искам да ви кажа, че спазвайки все пак традициите на държавността, която съществува от много векове насам, до 2-3 месеца няма да се казва Беркут, ще се казва нещо друго, пак ще има спец части. Но тези спец части ще бъдат изцяло от тези елементи, които ескалираха напрежението на Майдана. В резултат на което аз бих използвала един професионален термин, ще го кажа първо на английски, след това на български. В момента Украина е failed state. Това е така наречената пропаднала държава, в която няма реални институции, в която съзнателно се засилва разцеплението и се засилва конфронтацията. Аз не си правя илюзии, че даже и това, което се е случило в Кримския межлис, между впрочем, тези, които са влезли, са били в униформи, без отличителни знаци, но униформи на властта. Отново, това е за мен още едно доказателство, как всъщност в момента имаме политически фигури, но за тези политически фигури, или така наречените лидери на победилата опозиция, над Ниче, бих казала, свирепото лице на екстремизма. Парадокс е, че всички се борим срещу световния тероризъм. Но в момента ние имаме един терор именно в Киев и във всички останали градове. Не може да показват по телевизията сблъсъците между про и анти. Аз даже не знам какъв термин да употребя. Да кажем за Украина и рускоязичното население, да кажем в Крим, да има такива сериозни и силни демонстрации, с което на практика ескалира едно досега достатъчно добре контролирано, един достатъчно добре контролиран процес на мирно, достатъчно мирно съвместно съществуване на рускоязично население, на татарско, на украинско и на още колкото искате. Когато говорим за връзките между Русия и Украина, те са не само икономически, но и дълбоко исторически. Факт е, че източна и южна Украина са изцяло проруско настроени. Преди 2 дни междувременно медии в Москва съобщиха, че Кремъл е започнал да издава паспорти по опростена процедура. Това може ли да е знак, че не е изключен и вариант за разцепление на страната? Значи, когато коментираме това нещо, този въпрос вълнува всички. Има 2 сценарии, поне за мен лично. Първият сценарий, който като изявление категорично беше казан от всички страни заинтересовани, че призива беше да се запази целостта на Украина. Това като политическа риторика е добре. За мен лично Украина не е интересна, ако не е единна. Тя е една голяма държава, в която имаме Западна Украина, Югоизточна и Източна. Ние имаме Изток-Запад, имаме и Крим. Но Крим е повече към източната част, да не говорим, че там има един елемент татарски, но те в момента не са част от този процес, който коментираме. Значи, единият сценарий на обединена Украина. Затова ще се борят, не както го казвам и си противореча, значи в момента имаме така. В теоретичен план всички говорят. Даже и спикер и временно изпълняващ президент Турчинов каза, ние ще се борим за да запазим обединена Украина. Но това, което наблюдаваме в момента, аз съм склонна да мисля, че това са едни екстремистски елементи, които съзнателно ескалират напрежението и засилват конфронтацията. Но не съм убедена и не мога в момента за себе си лично да разбера защо се прави това нещо. Единият вариант на обяснение е, че това е победили екстремизъм, който не се спира пред нищо и няма граници и действа на принципа след мен и потоп. Ако е така, те губят.
защото разцепването на Украина е изцяло в полза на Русия. Тя ще излезе много по-силна и ще реши един важен въпрос, който от 54-та година насам, особено след 90-та година насам, е много важен за Русия. Нейният Черноморски флот, който е дислоциран в Севастопол, вие правилно казахте. В резултат на което съм склонна да мисля, че ако се стигне до разцепване или се говори за федерализация или за каквото и да е друго, в момента тази така наречена победила опозиция с много силен екстремистски елемент, тя ще загуби от разцеплението, защото те ще си останат с Западна Украина, която на практика се храни от Източна Украина. Западна Украина нито Полша я иска, защото на нея и трябва само за да може да си разиграва коня, особено такива ястреби като Ярослав Качински, а чрез Ярослав Качински и ястребите от Вашингтон. И на нея Западна Украина не и трябва. Тя има достатъчно проблеми сама по себе си. В резултат на което ще се стигне до този парадокс, който беше с бивша Чехословакия. Чехия с индустрията, с силните си икономически и политически позиции, и Словакия, която беше икономическия придатък на Чехия. И в момента виждаме, че там нещата много сериозно кретат. Но тъй като сме част от Европейския съюз, ще си запазим това какви са проблемите в Словакия или в която е да друга част от европейското пространство. Първият вариант е обединение. В момента в самата Украина не работят за подобно нещо. Аз съм склонна да мисля, че продължава този екстремистски мотивационен елемент, който те получават от Варшава и от Вашингтон, независимо от декларациите. Второ, обединена Украина е най-добрият вариант и за изтока, и за запада. Но проблема е, че явно този Майдан не може да бъде контролиран от никой, даже няколко пъти вече някоито европейските лидери казаха, Евромайдана сам решава. Но този Евромайдан не е Украина. Това не могат да разберат европейските лидери, които заслепени от предизборния си период на евроизбори, в момента ще правят всичко възможно, за да превърнат Украина в своя визитна картичка за победа в изборите за Европарламент. Втория момент, значи сценария за обединена Украина продължава да бъде актуален. Но ако е актуален в политическата риторика, още е в много силен процес на неустойчивост в фактически план. Когато коментираме втория вариант за разцепление, защото преди разцепление трябва да има федерализация, нека да коментираме нещата поетапно. Федерализация може да се направи и това не е лошо, но в общи линии с... Нека да видим кой ще бъде правителството и нека да видим кой ще е президент. След това, ако се стигне до федерализация, там се съмнява много трудно Киев да може да удържи положението с Югоизточна и Източна Украина. Там може би ще се повтори грузинския сценарий, Южна Осетия, Абхазия. Проблема е, че Украина е малко по-особен случай. Това е по-близо до Европа. Но има още един момент, който аз от няколко дни си го задавам като въпрос. Непрекъснато се коментира, че Украина е обект на стратегическо противоборство между Русия и Европейския съюз. Аз зад Европейския съюз първо слагам САЩ, а след това самия Европейския съюз като международноправен субект в този спор. Но задавам си вече официално следния въпрос. Ние всички коментираме, че Украина е част от постсоветското пространство. Но Украина също така е член на Обществото на независимите държави, член на Организацията за договора за колективна сигурност, член на Евразийската икономическа общност. Извинете ме. Какво общо има Европейския съюз с Украина, при условие, че тя като част от общността на независимите държави и като част от тези организации, които в момента изброих и още други в различни сфери на обществена дейност, в момента нито една от тези институции не излезе да каже, ние искаме да защитим Украина като част от обществото на независимите държави. Второ, не случайно редица представители на американската администрация размахват пръст срещу Русия и Москва, защото много е ясно.
Те вече си научиха урока от април 2008 година, когато на срещата на върха в Букурещ на НАТО се коментираше как трябва да се отвори, да започне да действа плана за действие за членство на Украина и на Грузия в НАТО. Именно факта, че не се повдигна този въпрос и изобщо не получи начало този процес в Кавказската война от август 2008 година, военният конфликт беше между три субекта. Грузия, Южна Осетия, Русия. В момента по същата причина САЩ размахва пръст към Русия, но има един такъв момент. Размахвайки пръст и нямаш право нищо да направиш. Много често сравняват протестите в София с тези в Киев. Има ли основания за подобни сравнения? Всеки ме пита за това нещо. Искам да ви кажа, че няма да се случи. Няма да се случи, първо, защото ние не сме такава голяма държава. Второ, един американски лобист преди няколко дни също каза: аз съм много разтревожен, че в България ще се пренесе ситуацията от Украина. Задавам насрещен въпрос: как ще се пренесе и какво може да се случи в България? В България не могат да се случат никакви неща преди евроизборите. В момента слушам и непрекъснато в публичното пространство излиза информация за това кой пореден политически проект е стартирал или кой е направил коалиция с седи кой си, или кой депутат е напуснал съответната парламентарна група, за да представлява една не парламентарно представена новоизлюпена, бих казала, партия. Няма кой да го направи. Това нещо миналата година вървеше. Но има един много важен момент, който много моля да бъде запомнен. Ако в България няма да се случи, но ако има някой желание да прави украинския сценарий, това означава край на Европейския съюз. Защото ако в Европейския съюз такива процеси започнат да се развиват с един много силен екстремистски елемент, който е насочен срещу разбиването на държавността, еми Брюксел да си сложи кръст на Европейския съюз. Здравейте, госпожо Такева. Веднага към въпроса. От 90-та до 94-та година вие сте заместник-председател на Синдиката на българските учители, а от 94-та до ден днешен сте и председател на Синдиката. Какво се промени за толкова време? Искам да ви кажа, че много неща се промениха. През тези няколко години преживяхме какво ли не е. И това поколение, нашето, което е свидетел на всичките тези промени, и това поколение, което е след нас и младите хора в училище, като че ли всичките тези промени, всичките тези неща, които се случиха в обществото, най-силно рефлектираха в образованието. Като се започна от демографските проблеми. През това време се закриха над 1500 училища, над 80 000 човека от образованието излязаха на борсата. През това време се случиха неща, които са свързани с въвеждането на иновативните методи, средства, подходи в работата на учителя. През това време трябваше да усвояваме всички изисквания на Европейския съюз от гледна точка на това, че като страна членка на Европейския съюз трябваше да се съобразяваме с директиви и препоръки на Европейската комисия по образование. През това време учителите, които днес са в образователната система, трябваше да освоят над 12 допълнителни компетенции, за които не бяха подготвени във висшите училища. Това е агресията, насилието в класната стая. Това са нещата, свързани с интегрирането на децата с специални образователни потребности в масовото училище. Новите предизвикателства при общуването с родителите, обществото като цяло. През това време всички хвърлиха вината на български учител за това, че децата им в семействата
като че ли получиха една демотивация да получат високо образование. През това време трябваше да отговаряме на европейската квалификационна рамка. През това време трябваше да променяме законова, подзаконова нормативна уредба и всичко това върху гърба на българския учител и на обществото като цяло. Така че ние сме в един затворен кръг и когато всичките тези процеси рефлектират върху всички нас, струваше ми се на мен лично като председател и това беше основната политика на синдиката да изведем образованието от това бълбукащо езеро, да изведем образованието като приоритет, да се създадат условия за ценност на система на младите хора, за личностното им развитие, защото историята показва, че няма преуспял човек, който няма образование. От вашите думи разбирам, госпожо Такева, че ролята на учителите е много важна. Освен да дават образование на подрастващите, те трябва да са едни добри психолози. Но кои са тези проблеми? Кои са основните проблеми, с които вие се сблъскахте за тези вече 20 години, откакто сте председател на синдиката? Първо, лошото финансиране и нежеланието образованието да се финансира качествено, че да може и материалната издръжка и работните заплати и условията на труд да бъдат адекватни на времето. Второто през тези няколко години това е подценяване обществено значимия труд на български учител и спадане на авторитета и статуса на български учител, което е изключително пагубно за цялото общество. И безспорно, не на последно място, това е нежеланието на всички управляващи от 90-та година до днешна дата да изведат истински приоритетно образованието. Подценява се изключително много връзката между средното и висшето образование. Образованието не може да се разглежда като отделни сегменти. Още от детската градина до 12-ти клас това е една цялостна система и обязателно взаимовръзката и взаимодействието с висшето образование и науката. Защото досега един от големите проблеми, с които не мога да се примиря, че все още никой не иска да го разбере, това е, че се правят най-различни реформи в образованието, които не са поставени на изследователския, на научния принцип. Не може да се развиват етапите от образователната система, ако няма наука, ако няма изследване, ако няма тази връзка. Вие обърнахте внимание на финансирането на средното образование у нас. Така си имаме една статистика. От 2009 година насам процентът на брутния вътрешен продукт, който се инвестира за образование, трайно и скандално спада. През 2009 година той е бил 4,2% от брутния вътрешен продукт. През 2012 става 3,5%, а сега тази година трябва да бъде 3,8 говорят, че трябва да бъде. 3,8 заедно с средното висшето образование и науката е 3,8. От тези 3,8, 2,9% е за средното образование. Каквото и да искаме и факири да бъдем в образованието, с толкова нисък процент от брутния вътрешен продукт, никой не може да направи. Ние, българите, имаме една такава поговорка. Стрици маймуни не се ловат. Моят въпрос към вас е следния. Тъй като забелязваме една трайна тенденция на спад на парите, които се отделят от БВП-то за образование, а и миналото и това правителство определят образованието като приоритет номер едно. Как си обяснявате вие това противоречие, което се получава? Ами противоречието е между думи и дела. То е ясно. Има едно много интересно предложение от ваша страна. При пенсиониране учителите да получават 20 брутни работни заплати и да бъдат наравно с служителите от Министерство на отбраната и Министерство на вътрешните работи. Как виждате тази идея да се реализира в действителност? Вие виждате колко много предложения за изменение и допълнение на кодекса на труда се предлагат от най-различни депутати, работодателски организации и така нататък.
Много отдавна Синдиката на българските учители поставя този въпрос. Колко струва цената на българския учител, на българския учител като труд? Колко струва цената на труда, да кажем, на шофьора, на полицая, на военния, на артиста, на лекаря и така нататък? Ние нямаме в България разработени такива критерии. Ами се избира, не знам по какъв принцип, военните да получават 20 заплати при пенсиониране обезщетение, полицаите да получават, държавните служители да получават обезщетение при пенсиониране 20 заплати. Кой го определя това? Нима български учител, неговият труд не е обществено значим. Толкова ли струва учителя, като излезе и направи 35 или 38 години трудов стаж, той не заслужава ли поне да има възможност да си купи лекарствата, да си изплати заемите, да се почувства така като обществено значима длъжност в обществото. И безспорно решихме и направихме това предложение. Аз искам да ви кажа, че за тази цел не са необходими целево пари от републиканския бюджет. В бюджет 2014 има една програма, която се нарича Програма за актуализиране на мрежата от учебни заведения. Тази програма може би някъде от 2008 година целево се финансира от републиканския бюджет. От тази програма и днес се изплащат обезщетенията при пенсионирането на учителите. Тази програма има някъде около 12-13 милиона лева. В момента, ако трябва да се пенсионират в системата, трябва да се пенсионират 2014 година 5628 учители. Средната брутна работна заплата е 772 лева. А 20 заплати умножени по средната брутна работна заплата по тези 5628 прави някъде около 760 хиляди. Ами програмата разполага с 13 милиона, 760 хиляди. Изобщо не е проблем да бъдат отделени от тази програма, от която, повтарям, се изплащат обезщетенията при пенсиониране на учителите и съответно да се извърши тази промяна в Кодекса на труда. По този начин правителството ще покаже отношение към труда на учителя, който и в момента работи с 10% под средната брутна работна заплата за страната, което е пагубно за една държава, за една нация, когато, нали знаете какво е казал един мъдрец, когато силовите ведомства получават по-високи заплати от духовните водачи, т.е. учителите, значи нещо не е наред в обществото. От Синдиката на българските учители опитвате ли се в момента да водите диалог с управляващите, за да може да се реализира тази ваша идея? Така, безспорно, че водихме един много сериозен диалог и тук искам да подчертая, че благодарение на този диалог господин Багдасаров си оттегли проекто закона за изменение на Кодекса на труда, където искаха да изхвърлят непотребните вече учители, които дадаха живота си за това образование. Така че имахме много сериозни разговори. Аз благодаря на госпожа Добрева, председател на Комисията по образование, която така пое инициативата да бъде като медиатор при тези разговори. Но аз се бях обърнала с писма и до председателите на парламентарните групи в парламента, в БСП, ДПС, ГЕРБ и Атака. Така че очаквах и тяхната подкрепа в това отношение. Между другото, има в образованието още една несправедливост, която трябва сега с преговорите, които водим, също трябва да бъде отстранена, т.е. изравняването на норматива преподавателски часове спрямо дисциплината, която преподава учителя. Не може учителите по история, география, химия,
биология да имат по-висок норматив, отколкото норматива на учителя по физическо и да получават едни и същи заплати. Така че ние предлагаме да се изравни норматива на учителите по учебни дисциплини, което ще бъде справедливо за еднакъв норматив, еднакъв труд и така нататък. Все пак трябва да има някаква такава справедливост в системата на образованието. Хубаво е, че министър Клисарова и нейния екип така се вслушват в тези предложения. Ние приготвихме вече колективния трудов договор на национално равнище, съгласуване, изпратене на министър Клисарова и на всички замминистри. Подготвихме и колективния трудов договор на столично равнище, изпратене на госпожа Фандъкова. Даже на 4-ти вече госпожа Фандъкова открива процедура по колективния трудов договор, а Министерството открива процедура на 5 март за водене на преговори, където всичките тези неща са заложени тук. Вие казахте тази година, че се пенсионират около 5628 учители. Интересно е да кажем колко млади хора ще влезнат на тяхно място и са готови да влезнат в професията учител? Най-много, около 120 човека, ако влязат, останалото тези колеги пенсионери отново ще заемат местата си. Вие казвате, няма опасност от българското образование да остане без учители. В същото време забелязваме една много така негативна демографска картина и лоша образователна обстановка. Имам предвид никаква липса на перспектива, ниско заплащане, застаряване на кадрите, феминизация в сектора. Как ще го коментирате? Ами много лесно ще го коментирам. Всичките тези проблеми не са разработени като политика, как да бъдат преодолявани. Ние сме го разработили, но пак казвам. Тук трябва една, даже има и нещо друго. Това, което вие изброихте преди малко, служете и феминизацията на професията. Да. Точно така. Има една препоръка на Европейската комисия по образование, че правителствата трябва да работят и в посока преодоляване на феминизацията. Защото там, където има феминизация, там има ниски заплати, там има дискриминация, там има насилие, там има недобри резултати. А от кога не са индексирани заплатите на учителите у нас? Миналата година, от 1 януари 2013 година, имахме 8% увеличение на работните заплати в системата на средното образование. В момента водим преговори за увеличаване на работните заплати на учителите от 1 юли с подписването на новия колективен трудов договор. 5% това са някъде около допълнително 27 милиона лева. Тези пари ги има в системата, защото вие знаете, че за средното образование има едни целеви пари в размер на 78 милиона лева, така че от тях 27 милиона ще отидат за това увеличение. Аз съм ги договорила вече с премиера господин Орешарски. Онзи ден на среща с министъра на финансите, господин Чобанов, и министър Клисарова е съгласна, защото и тя смята, че учителя не може да остане с толкова ниско възнаграждение. Особено ще наблегнем на увеличението на работните заплати на младите учители, които излизат от университета и влизат в системата на образованието. Да започнат с начална работна заплата, която да е по-висока, да не е 500 лева. За финал искам да ви попитам един въпрос, който е доста наболял. Последно време забелязваме много силна агресия на младите хора в училище. Забелязва се агресия и сред учителите тук преди няколко дни. Всъщност, ако не се лъжи, вчера или онзи ден, имаше агресия от страна на учител върху ученик. Как си обяснявате тази агресия в училище сред младите хора? Слушах коментарите по повод на колежката от Хасковското село, където се е случил този инцидент. Явно на колежката не са издържали нервите, защото децата са
много интересни. Те до такава степен могат да те провокират, че и сигурно нещо се е случило в клас. Съжалявам много, че се е случило това. Мъчно ми е за самата колежка, мъчно ми е за самото дете, защото доколкото разбрах, самия ученик не е бил този, който е трябвало да понесе някакви санкции. Но се случват и такива неща в системата, за жалост. И може би там е голямия проблем. Семейството трябва малко повече да наблегне на възпитанието на децата си и съответно уважение към учителя. Искам да ви кажа, че както да семейството изпраща детето си на училище, неговото поведение в училище е като огледален образ на поведението в семейството. Като кажат, бе, оставете ги тези учители, ма те ли ще кажат, че имаш четворка или тройка, двойка, веднага в класната стая, както е изпратено детето, то вече идва с нагласата, че трябва да провокира този учител. И е много важна тази връзка. Един наистина последен въпрос за финал на нашия разговор. Искам да ви попитам за 20 години като председател на Синдиката на българските учители към КНСБ, кои са вашите най-сериозни успехи, това, което, с което може наистина да се похвалите? Има няколко неща, които са обществено значими. Първо това, че ние създадахме един учителски пенсионен фонд 1997 година. Това беше управлението на господин Жан Виденов. Този учителски пенсионен фонд в момента се дава за пример как и по какъв начин да се направят професионалните фондове. По-късно с 97 година, пак по време на стачки, ние спряхме безумното съкръщаване, административно съкръщаване в образователната система. Третото нещо, което се случи, ние заведахме дело като синдикат срещу Световната банка, която даде много пари. Тези пари не знам кой ги усвои, но нямаше абсолютно никакъв резултат. Ние много добре знаехме, че няма да спечелим делото срещу Световната банка, но трябваше да покаже някой в България, че тази Световна банка не работи в интерес на нацията ни и в интерес на образователната система. Другото нещо, което направихме при пак една голяма стачка, 2004 година. Прескачам някои периоди, защото вече хората може да са позабравили някои неща, но ние издаваме на 3 години алманах и всичко описваме и всичко отива в музея на образованието в Габрово. 2004 година постигнахме 5 неща, с които в момента всяко правителство си прави отчет, че е направило нещо за образованието. Въведе се компютеризацията. То тогава нямахме абсолютно никакъв компютър в училище и компютърен кабинет. 2004 година ние стъчкувахме, отпуснаха се целеви средства от републиканския бюджет. Лично тогава министър Николай Василев на транспорта се зае и се компютеризираха учебните заведения и започнаха да изграждането на 1, 2, 3 компютри в учебните заведения. Въведе се безплатната закуска, сега за която се говори и така нататък. Отпуснаха се 0,8% за лична квалификация на учителите, което е изключително важно. Това е поддържащата квалификация на учителите. Въведе се така наречената програма за ремонт на училищата. От тук тръгна 2004 година. И сега някъде около 85% от учебните заведения са с една много добра материална база. Ние имаме училища бутици. Например, едно училище Христо Ботев в Враца. Когато отиде зам комисара по образованието, от интернационално образованието във Враца, и видя
тези кабинети, той казва, не съм виждал в Европа и в света такова училище. На училището Търговската гимназия в Сливен, едно великолепно, в Перник, например, на господин Шейни, на господин Свиленов, в София детски градини, училища. И петото нещо, което беше и за което изключително много се гордея, това е, че ние воювахме за закупуването на училищните автобусчета. Сега тази година целево от републиканския бюджет има отпуснати около 19 милиона лева за подмяната на училищния автопарк, защото те вече са изхабени. Това са все неща, които Синдиката на българските учители извоювал, включително и целодневната организация на работа, включително и сигурността и стабилността на работното място на учителите, което е изключително, изключително важно. И всяка година по нещо малко натрупваме към бюджета, но човек да тръгне от една ниска база с малко натрупване не става. Трябва да се направи скока, и то много сериозен скок, в финансирането и работните заплати.